Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен авторизиран вносител на Шкода за България. В края на месец април във Варна се проведе първата надпревара от календара на Българската федерация по автомобилен спорт за сезон 2014. Състезанието ще бъде запомнено с рекордния брой участници и много публика по отсечките. Сервизният парк на състезанието тази година беше преместен в двора на Техническия университет в град Варна. Това решение си имаше своето основание. След финала на етапите, състезателните автомобили можеха безпрепятствено да достигнат до боксовете. А и на старото място, близо до старта, нямаше как да се поберат толкова много боксове. Състезанието във Варна беше обявено за рали спринт, но поради закъснелия старт на рали сезона се взе решение то да е и кръг от националния рали шампионат. По този начин се обединиха участниците в двете дисциплини. Тези, които се състезаваха само в дисциплината рали, получиха половината точки поради късото трасе. В състезанието участваха и една Шкода Фабия ВРЦ. Автомобилът беше взет под наем от пилота Йордан Атанасов. Навигатор му беше Димитър Спасов. За съжаление, не се знае дали този екипаж ще може да продължи участието си в рали шампионата. Най-радостното за фенове, състезатели и организатори беше, че във формата рали спринт може да се използва цялата дължина на известната рали отсечка Аладжа Манастир. Две години подред, когато тази възобновена надпревара беше планинско изкачване с автомобили, трасето финишираше на Чешмата, което беше само една част от легендарната рали отсечка. Това е второто поред състезание по рали спринт, което не е успешно за екипажа от Ботевград Боян Гетов и Велислава Павлова. Те приключиха своето участие още по време на първия скоростен етап Аладжа 1. Варненското състезание не можа да завърши и младия русенски пилот Михаил Симеонов. Той претърпя малък инцидент по време на втория скоростен етап. Трасето се оказа сериозно изпитание за всички екипажи, дори и по-опитните. Валеше ситен дъжд и асфалта беше много хлъзгав. Христо Манолов и Ангел Башкехайов от Буила Автомотор Спорт с Митсубиши Лансер не можаха да се справят добре с изпитанията на варненското трасе. Те се класираха последни от финиширалите в това състезание. Манолов и Башкехайов бяха единствените участници в клас HC1 и съответно получиха половината точки за победа в този клас. Седма позиция в генералното класиране е за Дамян Славов и Калуян Славов от Евроком Рали Тим. Цяло щастие, че този екипаж продължи над преварата, след като се завъртяха още на първия скоростен етап. На шеста позиция в клас HC4 завършиха Костадин Арнудов и Марин Вълчанов с Citroen Saxo. Четвърти в клас RC3 станаха Драгомир Друнчев и Димитър Трифонов с Peugeot 206.
Дамян Бел и Пламен Пантелеев от отбора на Хобикар се пребориха за третата позиция в клас HC5. Николай Кортелов и Наско Цонев започнаха успешно поредния си състезателен сезон. Както знаем, този екипаж не изпуска състезания и винаги финишира. В надпреварата край Варна се включи и екипажа от Сливен. Дилян Станков и Младен Карчев с Рено Клио РС. Станислав Стоев и Иван Ангелов, Свят Уно, бяха един от двата екипажа, състезаващи се в клас HC2. Стоев и Ангелов взеха второ място в този клас. Ладата е един от много атрактивните състезателни автомобили от близкото минало. Радваме се, че все още има участници, които се състезават с този автомобил по българските трасета. Светослав Атанасов и Калин Кираджиев от Odessus Racing с ВАЗ-2107 завършиха втори в клас HC5. От 2013 година Владимир Сиврийски и Васил Николов от Буила Автомоторспорт не пропускат състезание от националния рали шампионат, а вече и от рали спринт шампионата. Под номер 40 се състезаваха Димитър Пенчев и Мануел Михалев с Фиат Пунто. Стоян Мечков и Христо Калчев от АСК Скорпион отново зарадваха публиката с атрактивното състезание, което направиха. Мечков и Калчев се класираха на трето място в клас RC5. На 26-то място в генералното класиране завършиха Петър Павлов и Боян Стоянов от СБА Варна. Втори в клас RC5 са Красимир Кръстев и Живко Атанасов с Peugeot 106. Петър Бакалов познаваме повече от надпреварите по планинско изкачване и затворен маршрут. Навигатор му беше Симеон Кандаров. Тодор Атанасов и Иван Минев от Odessus Racing станаха победители в клас HC5. Още едно международно участие. Този път чужденец е навигаторът. Давид Кварцкелия навигира на Здравко Минев с Рено Клио РС. Победители в клас RC5 станаха Стефан Желясков и Иван Турлаков с Citroen Saxo. В златната среда на генералното класиране завършиха състезателите на спортен клуб Мегапорт – Емил Денев и Иво Даскалов.
Красен Василев и Кирил Райчев от Евко Рейсинг се класираха четвърти в клас HC3. Това не беше едно от най-успешните състезания за Георги Василев и Стефан Добрев. Трети в клас RC4 се класираха Христо Атанасов и Марин Иванов от Bulltrans Rally Team. Още един доста известен състезател от други автомобилни дисциплини взе участие във Варненското състезание. Става дума за Тодор Тодоров. Тук той се състезаваше заедно с навигатора Красимир Захариев от името на Ether Racing. Варненският пилот Симеон Иванов направи своя дебют в рали дисциплината на домашното си състезание. Той се състезава във Формула Рено, а сега се включи и в националния шампионат по рали спринт. На навигаторското място до Симеон седеше един от най-добрите български навигатори – Янаки Янакиев. Симеон Иванов и Янаки Янакиев станаха победители в клас HC2, но получиха само половината точки поради факта, че в този клас се състезаваха само два автомобила. Свилен Славов и Тодор Тодоров от отбора на организаторите Bulbet Rally Team с Honda Civic заслужиха третото място в клас HC4. Те взеха и престижната 14-та позиция в генералното класиране от 48 стартирали и 38 завършили екипажи. Георги Гераджиев и Георги Гаджев с Ford Fiesta R2 завършиха на втора позиция в клас RC4 и 13-ти в генералното класиране. Боян Безус и Петър Николов от Bulbet Rally Team се класираха втори в клас HC3 и 12-ти в генералното класиране. Като всяко уважаващо себе си рали състезание, през последните години и надпреварата във Варна не можеше да завърши без супер специален етап. Състезателите стартираха по стартов списък, а не според времената постигнати в първите етапи. Всеки от стартиралите трябваше да направи по три обиколки на трасето, което беше позиционирано на булеварда пред спортната зала и Висшето военноморско училище.
Първи по трасето видяхме Крум Дончев и Петър Йорданов от Global Rally Team с Ford Fiesta R5. Още в първата обиколка Пламен Стайков и Рафи Кадир изпуснаха завой. Този инцидент имаше щастлив край, но за пореден път трябва да се помисли сериозно за обезопасяването на така наречените градски трасета. Виждате по трасето и любимецът на варненската публика Тодор Славов с навигатор Георги Стойков от Булбет Рали Тим. Схемата на надпреварата в последния етап на състезанието беше доста атрактивна за публиката. Постоянно на трасето имаше по два или три автомобила. За своите състезателни обиколки излязоха и Йордан Атанасов и Димитър Спасов от Art Racing с Шкода Фабия VRC. Автомобилът на Игнат Исаев и Милен Илиев от Октан Рали Тим получи повреда и те не можаха да завършат това състезание подобаващо. Игнат Исаев стана победител в първия рали спринт, който се проведе в Самоков в началото на годината. Мартин Сорилов и Здравко Здравков от АСК Стари столици завършиха надпреварата без технически проблеми и заеха второто място в генералното класиране на Рали Спринт Варна. Симеон Иванов и Янаки Янакиев от Буила Автомотор Спорт постигнаха второ време на супер специалния етап в града. За следващата надпревара този екипаж ще се сработи и ще се включи в борбата за шампионската титла. Oh.
Георги Василев и Стефан Добрев също изпуснаха първия обратен завой и се завъртяха. Антон Титов и Венцислав Мирчев от Октан Рали Тим се класираха шести в последния супер специален етап. Тихомир Стратиев и Добрин Борисов станаха поредната жертва на хлъзгавото трасе. Явно не им беше ден на Стратиев и Борисов. Те се завъртяха и на обратния завой при старта. Най-добро време на супер специалния етап постигнаха екипажа на Буила Автомотор Спорт, Христо Манолов и Ангел Башкехайов. Победители в Рали Спринт Варна и в Рали Варна 2014 станаха. Първи – Пламен Стайков и Рафи Кадир. Втори – Мартин Сурилов и Здравко Здравков. Трети – Крум Дончев и Петър Йорданов.